Здравейте, казвам се Мартин Чалов, по-настоящем работя в SBTech като софтуерен архитект. С компютри започнах да се занимавам още като ученик, края на 90-те години някъде. Първият ми сблъсък с програмиране беше на Basic и Pride 8 и това беше най-голямото разочарование в живота ми. Впоследствие започнах да се занимавам с най-различни неща, свързани с компютри, но по това време единственият начин да си играеш с софтуер беше да си купуваш списания с дискове, защото интернетът беше dial-up. Това, което се случи във времето е, че започнах да се занимавам с програмиране като хоби, започнах да ходя по олимпиади, приеха на информатика в ФЕМИ в Пловдивския университет. Там се сблъсках с C++ и разбрах, че програмирането не е за мен. По това време поех стажантска позиция като дизайнер в една фирма, където започнах в последствие да правя фронтенд. Така се сблъсках за първи път с JavaScript и се влюбих в езика. Той ми показа, че всъщност не ми трябва компилатор, че не ми трябва сложни неща, за да пиша код.